Приятели, добре дошли в Васко Василев. Днес сме на басейн и ще видим какви игри ще правим. И сега гледайте, тук сложиш камера. Взимаме шезлонга. Шезлонга. Хора! Може да ми закрие телефона, ама... Така, приятели! What? Много капи. Хора, я ще скачвам. Ей! Попръскай ми телефона! Тъпата! Си ти, бе! И ти! Ама ти! И ти! Не дариш ключи. А? Нищо не се казала. Да, бе, да. Не на тебе. Да, бе. Стана. Ура! Там е нещо с телефона. Снима ли? Добре снима. Е така. Не! Не те видях. Видях! Някой друг път. Оправи! Ау, ушите ми! Бе, не пръсти, бе. А? Къде идеално ти бафе? Чакай, че ще снимам видео. Май! Не, мъне се избутаме на тъм. Къде е Иван, бе? Не е добре в болницата. Да не си намокри телефона. Васко, там колко метра е? Дълбоко ли? 2 метра. Много е дълбоко там. Сега. Ай! Ако ще гледа, кой няма да ми да? Ама! Не! Не, ти добре ли си?
Абе, не е студена. Добре. Не искам и да е студена. Що? Къде е дядото? Вътре. Вътре май спи. Не болива. А? Чакай, ще отидем да проверя. Брат, аз може да ти дадех сладоледа. Не искам. Аз се загубих си очилата в морето. Какво? Загубих си очилата в морето. Тук, в морето. Ако ще пакнеш, Абе, дале тук. няма да влизаш, бе. Дале! И ти си 10 лева и двамата сте 10 лева. Къде да го гледам, ще да дам пред това. Що ти? Що ти? Опа. Отиде си преди видеото. Да. Окей. Чакай. Хора, опа. Чакай. Дай то сина, колко беше? Хора, надявам се видеото да ви е харесало. Ударете камбанка, абонирайте, дайте лайк. Помни ли ги? И ще има такива Видеа. видеа. Чао! Чао! Сам ми служи. Ще го прави пазар. Стана да го спирам. Какво? А що ми телефона? Бе, не. Абе, ти ли я виж тук репи сега? Абе, добре си. Айде, да се дърпаме каната. Навсякъде ли е равно или ще е по-дълго? Не може да се това. Абе, далето навсякъде ли е равно? Завързвай си тук устата. Абе, не, там не е рано. Какво? Колко радио? Сега нямам нищо въздух, гледам. Да, бе, да. Ти не можеш без очила. Мога. Да, абе, дай на просто топъчка. Басе, къде е на дядото ми? Дето на дядото ми Да, лаката. Я го дай. Ама, Ванеса, първо го питай. Ама то неговото ли? Да. Я го питай. Сега преслива О, Басе, посадка! Няма да се Ей, живота! аз ще да влезам. Дай ми го. Не, стой, като шерифа. Защото аз
Карата може да прави заново. Някой чакай, не може пайда. Васко, тук и ти позволя, бъхни се ти казвам. Абе, карата може да Васко, прави бъхни заново. се. Абе, карата може да прави заново. Ето бутонка. Не искам. Може. Ама не вели да ни се ударя, че тук ни да... Карата! Карата, я дай големия пот. Абе, дали ще се ударя карата? Да, ще удариш един. Абе, карата дали ще се ударя? Абе, бал съм. Я дай големия пот, бе. Няма да се удавите. О! Дайте, Дави. Ще се спреща. Не знаете какво може да се случи. Големия пот. Колко пари как не? Абе, да видя дали мога да дам. Брат, где на мен да... Нямам идея да имаш от двери. Ми седва да иди на си. Аз съм един и 60 нещо видяли. Само погледни. Само погледни, тук не е най-добър. Вери, къде ще ти жълта той? Не мога да се чуя. Ще това звънот. Да. Най-добрата. Ако го загубиш, ще го търси. Добре? Какво става? Какво ли направи? Хопа. Тук майче повече за релакс. Ние не идваме принципи за релакс. За какво и точно ме за парти? Идваме да самятаме. Шибна ли са? Де? Какво е? Къде да не знам. Къде. Морски, виж колко е дълбок. На пръсти съм в момента. Но съм бърз, дале там. Къде ми прави телефона? О, ще да шедем ли? Кое бе? Ама тук скача, що се маха? Той май ще еда. Някой няма да чува. Какво да го бихти? Трябва да си купим на раме. Дарта, какво да го бихти? Утре ще си купуваш. Чакай.
Questi canali, ok. Allora, колко са пси? Тук под вода. Брат, под вода ми е гадно, аз нямам план под вода. Тук под вода до някъде стои до тук. Аз ти искам го. Не бе да се зарежда, чувам, ще го стане. Де да пуша? Даш да пуша? Съпища с водата, виж го как то. Ей, ти не да пуша. Ние просто полагаме максимално. Ама и вие сте вчера да и. Няма го. Ами как е нещо? Влека е, Ване. Иване! Майка, дори ласка. Бебето бяло запале. Много хубаво, брат. Луна, не задълня взима. Дале, още го търсиш, бе. Далето, ела да го търсиш, бе. Абе, нещо е видял. А? Абе, няма го. Ей, тук, бе. Аре, скачай, бе, морски. И на не правя само не да си дам първите минути. Абе, сега си плохо тебе, не? Махни ти, бе, Илия, брат. Илия, машината си няма място, бе. Какво е там, бе? Къде? Е, много хубаво, брат. Идеята да направя сега. Ама не, аз свикна, аз качваме. Дали беше? Дай, бързо лицето. Абе, сега трябва да се скупиш. Да, наистина. Ай, виж, отдавни, Отдавне, отдавни, просто да поеш. Аз Ядай пояса. Абе, ядем още. Не. Ама, няма да Абе, морски не те! Но обратно е. Стана на улица. Абе, дайте. Няма, абе, Ай, айде малко. абе, ти ми го дава. където е? Къвцате? Айде, малко. Няма. Сино. Важи. Ще ми го дадеш. Нищо да ти кажа тук си. Да, виж му. Трябва да го. Виж. Ти,
Aprendi normal, olha pra ele. Eu aprendi mais do que isso. É esse bicho, velho. Ela tá gritando, deve estar lá. Não, é assim, é. Esse é o aí que tem que ver. Esse é moço. Quem mais os outros? Ele é Não, uma que hoje. Ah, você não vai ficar. Lá da bagunça, Chiama da tua entrada e deixa. Chiama da tua entrada. Desce. Nossa, isso não deve ter que ano, minha filha. Vale, fica. Dá pra pessoa de canal. Ele é, ó. E vamos. Um boi chama. Não, mas gostou mais que isso. Ah, sama prao. Azai ke dalam dah petung jam. Ya. Mana? Ye jam kar rahe hain. Aa, ya bas तो दादा Não, bravo né? Não, que deixa. Não. Давай. Давай, experimenta, velho. Não tem essa cor. Vale, pode falar. Hai dah tu betul. Hai, dah. Ivana mogel sap. A ver, não foi chuca. Ivana, tá? Dentro da página que eu não. Fica tudo chuca. É mal pro buraco, né? Ah, mas... Ivana, Ivana, mas... Logo mal pro trás, dá legal. Ah? Aí tu vê. Aí, ó.
Кой може да ме подава? Аз? Айде дай! Как се защупка, се засукал до там. Се шукай! Стой! Ей, се. Дай! Стой! Айде, да опари. Малко те са морски. Ще шимиш детето престане, бе. Абе, аз съм бахте си, че ще правя с стане. Ама само тук. Морски, да, морски доле. По-тук, там. И чакай с нашата. Иван, ела. Да, да. Абе, матичи са. Абе, Васко, а не со. Абе, аз дай какво надали само, че ще правим с... Абе, бе. Морски. Абе, аз знам нещица, че ми заби телефона. Става ли, бе? Не, бе, толкова е важно. Я ти звъни. Васко, махни се оттам! Васко, пропусна, че правя състезание! Ти си хъл? Васко! Не, кики. Дай се назад! Добре, чет. Давай ти! Ало! Давай, бе, чет, завзу. Давай ти, бе! Завзу се, пак е най-слушно. Пак те пита за кой да почивата, нали? Стига, бе, дай. Васко! Да, чувам, отивам! Абе, Ване, аз съм да Момчета, някой други иска ли кебаб, ще кетат такива работи, докато се оскарата. Добре. Какво дядо? Айди! Абе, Ване, ама ще се там. Стой! Аз ще взя коняка лъже. Да, ама ако нямам въздух. Иване, хвърли го на тъпи. Ако се задигнеш. Иване, я го тръпи. Ако се покаже някой, го казваш, чули? Айля? Ако се покаже някой, на дата показваш. Чел? Чакай, бе. Карата са най-добре, а последни. Кой е последен? Кой е последен? Дали те една ръка! С една ръка бъде. Моля те, не. Ай, бак! Не, ай, те са там. Ай. Това вече. Окей, аз съм задал. Ама. Ама, покажа. Ама ти бе да се. Аре, аз сега. Васко! Васко, я съм. Чакай, Васи свинята! ай, готови? Ама то от другата страна. Васко, да писа там, е. Пак ли по туда, бе? Ама и вие ли тук са факта и ще запусти сега? Абе, не, бе. Васко! Ама как? Така? Както искаме! Да, добре. Васко, махай се! Абе, помогни му, бе. Абе, как да направите, бе? Василе,
Дай се брат ми. Вие болтаехте, бе? Кой болтае, бе? Всички да тръгнем. И вие да болтае. Не съм те допросил. Дали ти видяли кой е първи? Ай пак там. От вода от пивата, пивета никой не може да. Баско, дръпни се моето момчина. Вижте, на колко метра? Анте, давай. Чакайте малко, бе, не бе, чакайте. Давай, аз нямам място, така ще бъдем много малко. Това няма също. И аз трябва да пробвам. Дала ти. Ай, малко да нямаме сметка. Карче. Ай, Няма ми карче. Ай, ще играем карче. Аз ще я с далето. Ама за сметка не, бе. аре бе, те една кола пак. Не, бе, кебабчето. Стойчи. 3. Баско, Максей. Стойте, далето. Не, стойте, бе. Дайте, Три. как ще възстанови? 3. 2. Стойте, абе, не. Давай, стойте малко. Дай, давайте, ти. Чакай, 3. чакай, бе, стой. 2, 1. Раз. Дай, там също да ме. Виж коя време става, ни колко дълги на практика ни пак. Назад и кога ще не? А ти да видите, че може да се отдави. Ай, по вода. Айде да си не я кажеш, стига толкова говори. Не. Ай, шо. Да направя някой един стопек, бе. Аз тежа много не мога. Да. И аз тежа много. 55 кг. Ако ми е Не, обратната. не. Ама бърши чукбол, как се да не дебна. Нали трябва покрина там. Не, не, Да, да, ме тук. Имам да гледам, аз не искам да видям, брат, бъде. Ама бе, някакъв да се рака. Елите ми. Бе, брат, не дам, аз съм човек. Далето. Ще те взем. Кебабчета, кюфтета, картофи. Аз съм